Здравейте, скъпи приятели на канала Чефо. Както виждате, имаме известни подобрения. Имаме две камери. Да, в следващите епизоди ще видите и всичко през три камери. За тези хора, които все още ме гледат, мога да ви се похваля, че прогресът е неизбежен заедно и с моя нов монтажист. По простата причина, че вече имам монтажист на пълно работно време и се стремя към това да се появявам не на ежеседмична база, а поне два пъти в седмицата. Ще видим. Продължаваме с поредицата Тука е така, в която ще обсъждам всичко, което ме вълнува, всичко, което ме дразни в страната и по света, и по света и у нас. И така нататък, цъкнете един абонамент на канала Чефо и една камбанка, за да може, ето в момента все още съм дезориентиран, не знам в коя камера да гледам, за да може моите клипове да достигат до все повече хора, защото поне си мисля, че може би те евентуално носят някаква стойност. Трябва и малко лъжа! Клипът не случайно се казва изборни абсурди. Естествено, нямаше как да се мине без толкова... Просто не се спря. Търся синоним на абсурдни в момента. Толкова синоним на абсурдни неща. И аз нямаше как да не ги събера заедно в един клип по едни мои такива си подточки. И първа подточка, разбира се, че ще отидем първо при моята най-любима партия. Партията, без която не мога. Това е партия Възраждане и не случайно главата се казва... Скъпи приятели, мисля, че две думи описват партия Възраждане по най-добрия начин. Думата претенция и думата противоречие. И двете думи във всяко действие, във всяка изява, публична или не, на тази партия, аз усещам поне една от тези две думи. Ето, да кажем, думата противоречие усещам в събитията от село Борован. Това китно северо-западно село, в което Иван Костовски от Възраждане спечели изборите с 53% срещу бившата кметица Десислава Тодорова с 41% при нея. На какво видеосъдържание се натъкнаха и медиите, и в интернет беше обсъждано и така нататък. Будните борованци бяха против това кметицата да брои гласовете, а щом кметицата, бившата кметица е загубила, Възраждане печели, допускам това да са симпатизанти на Възраждане. Няма логика те да са други. И отваряме Борован, да видим какво се случва там. Няма право да... Не, да не гледа, защото забазаме всичките. Ма няма право да взима отношение към всеки една кметица. Не, сочи кметицата. Къде е тази кметица? Давайте всички вътре. Владете вътре! Както има дивия запад, така има и дивия северо-запад. Това е очевидно. Какво ми прави впечатление в този клип? Очевидно това са симпатизанти на Възраждане. Няма логика, пак казвам, те да са други. Видимо, те са от една малцинствена група българска. Нямам проблем с това. Нека. Именно защото съм либерален, толерантен и така нататък, аз нямам против тях. Въпросът е следния. Как е възможно да има такива симпатизанти на тази партия, когато всичките послания са срещу тези хора? С върл, популизъм, национализъм и изтъкване на българското ти потекло пред едно друго такова, нали, особено малцинствено в рамките на България. Аз не виждам един българин тук, от български етнос. Изборите, точно където са спечелени от Възраждане, точно тези хора да успорват положението. Или пък да са платени. Не мога ти кажа, брато. Търсят само подволтеле! Долу са, на първия етаж! Гледайте на третия! Тук се едно се разхождам на булевард Мария Луиза или на Овча купил, или просто съм на границата с Турция. Но това не значи нищо в крайна сметка. Тези хора най-вероятно са добри и пичове, и свестни. Нищо, че рейдват избирателна комисия, нали, това е вече някакъв постфактум. Може пък да са добри души, не знам. Бушете вратите! Общо взето ми става изключително мило и тъжно за това как се провеждат избори в България, но трябва да продължа и нататъка с другите абсурди изборни такива и конкретно случая с Възраждане, защото тук, както видяхте, различихме думата противоречие.
Да ви кажа две думи какво ми се случи наскоро. На 11 октомври пътувах от Париж до Барселона заедно с влак с екоактивисти от сигурно цял свят, предимно от целия континент, около 100 души бяхме и силно впечатление ми направи това, че началото на октомври Париж, което е все пак Западна Европа, което пак е по-на север, аз бях под тениска и включително в един парк като пич се пекал гол. Това като за средата на октомври мисля, че е крайно нетипично и потвърждава силните ми подозрения за сериозни климатични промени и без да съм някакъв особен екоактивист, определено смятам за нужно и полезно да се повдигат подобни въпроси, защото зачестилите суши и наводнения са резултат именно от подобни процеси. Сега у нас съответно има и други, нали, така, процеси като корупция, схеми. Те не са най-същественият показател и те нямат най-големият принос за изменението на климата. През 2021, например, в островната страна Мадагаскар се случи да има страхотен глад, последиците от който продължават и до днес. На последните международни преговори за климата COP27, правителствата от цял свят се съгласиха да се създаде фонд за загуби и щети, за да помогнат на хората, които са пострадали на първа линия от наводнения, суши и така нататък. Това е много хубаво, нали? Обаче фондът стои все още празен и няма да е лошо скоро време да се попълни. Та от Париж отидохме в Барселона с влак за около сигурно 6-7 часа, нали, влакът все пак е най-екологичният транспорт, както знаете, и там взех участие в фестивала Ticket to the Future, където пък се повиши вниманието върху климатичните промени. Аз да ви кажа честно, научих неща, които въобще не съм и подозирал, че са така. И на фестивала също се прокрадна една идея. Правителствата, ако могат да задължат големите замърсители да попълнят този фонд, за да може наистина тези най-пострадали хора от бедствия, наводнения и суши да бъдат подпомогнати. Съответно, виждате на къде бия. В момента има международна петиция за това Европейският съюз да предприеме действия за овладяването на климатичните промени, като, да кажем, започне от това да повиши данъците за компаниите на изкопаеми горива. Ако тази кауза ви идва при сърце и, нали, не ви плаши факта, че края на октомври в София беше 27 градуса, можете да влезете в линка в описанието на клипа и да подпишете тази петиция. Ние все си мислим, че от нас нищо не зависи и сме само някаква капчица в морето, обаче искам да завърша тук с нещо много мъдро. Както е казал великият Ганди, бъди промяната, която искаш да видиш в света. Ха! Гей! Това е яко всъщност. В следващия случай при Възраждане отново виждам още едно противоречие. Предизборната агитация на тази партия с клип, който със сигурност сте виждали, нека да си го припомним. Да, трябва ли въобще да довършвам да го гледам? Не, не трябва, не е нужно. Нека да започнем с това твърдение. Патриотизмът и турските манета са несъвместими. Даже самата дума чалга е турска. Тя е чалга и доколкото знам, значи музика. Нека не забравяме тези факти. Въобще не искам да си отварям думата за... Не за чалга музиката, защото чалга музиката нека да ни различа, нямам проблем. Може и аз да си пусна в един хубав момент нещо такова, но чалга културата, тя създава едни коренно различни ценности. Тези ценности са точно обратното на патриотизма, любовта към родината, към род, отечество и така нататък. Къде думите род, отечество, дом и всичките други производни се препокриват с думи като бързо забогатяване, това е израз, но да, коли, жени, схеми и тарикати и далавери. Извинявайте, аз лично не откривам никаква прилика между тези неща. Защо Възраждане са избрали точно това да бъде като техния лайт мотив в тяхната агитация? Разбира се, стигаме отново до думата противоречие. И за да продължим противоречията на партия Възраждане, направи ми силно впечатление един кандидат в Берковица, пак дивия северозапад в България, който се казва Милован Пантелеев. Отваряме му Facebook профила, виждаме наистина един млад мъж, видимо адекватен, независимо от така политическото му пристрастие, видимо къпан, няма да задълбавам, нали, в някакви популистически
послания, които той си е слагал, като аз избирам българския лев или пък долу ръцете от 3 март, общо взето всичко, срещу което аз се боря, нали? Този човек изглежда щогоде приличен и до някъде адекватен. Нека обаче да видим какво се случва няколко години по-рано, около 7-8 години по-рано, когато той се е кандидатирал от друга партия и... Така от Нова телевизия му вземат интервю за негови по-особени сценични изяви. Да има и песни, и игри, и танци, и всичко. Ма така ми стана родолюбиво. Ох, мале. Ох, мале, как заобичах България. Милован Пантелеев, той е кандидат за общински съветник в Берковица. Нищо лошо не мога да кажа, аз това не мога да направя. Това движение никой не може да го направи, сигурно и Цончо Ганев няма да успее. Въпросът е отново, че виждаме страхотно противоречие. Хора, някакъв, евентуално, такъв фейс контрол или кастинг правите ли, като вземате нови членове? Поне малко от малко някакъв... тест за интелигентност или аре, не сега, това пък твърде много ще искаме от бъдещите, нали, кандидати за власт. Ама, примерно да погледнете няколко години по-рано какво е правил човека и дали това не е малко биещо се с вашите разсъждения и вашите политически послания. Простете, ако бъркам, ама не бъркам. И след три страхотни противоречия стигаме и до другата дума, която мисля, че много добре описва партия Възраждане, и тя е думата претенции. Разбира се, няма как да не върнем темата към публикацията на Деян Николов от изборите, малко преди завършването на изборния ден, в която той казва: по наши данни отиваме на балотаж и ще го спечелим. Не вярвайте на екзит половете, излезте и гласувайте. Защо сте ме правили идиот, той мене? Пича, имаше 7%. Айде се, мама, мама. Или 8%. Само някой да не ме обвини за дезинформация. Всъщност сега ще видим колко точно са процентите на Възраждане и дали те наистина отговарят на техните страхотни претенции, че са първа политическа сила. Всека жеба да си знае гела. Ето даже можем да започнем с това да видим районите, в които Възраждане е първа политическа сила. Има също още един мит, който много бих искал да развенчая, скъпи приятели. Неспиращата, нарастваща мощ на тази политическа партия. Нека да влезем в сайта на ЦИК за резултатите от изборите и нека да вземем за отправна точка резултатите от парламентарните избори през 2023 април месец. Тогава Възраждане събра 14% от всичките гласоподаватели. 14.16, да сме точни. Тоест, над този процент има надграждане при партията. Под този процент няма надграждане на партията и реално погледнато регресира политическото формирование. Това ни е отправна точка 14.16. Влизаме в резултатите от първия тур на кметските избори преди няколко дни и отваряме който и град да отворим, ще се целим в тези 14%. Така, София столица. Нашия добър приятел господин Деян Николов има 7.76. Това е наполовината на резултата на Възраждане по принцип. Да вземем, аз тук абсолютно рандом градове ще цъкам, защото не съм запознат с резултата на партията по принцип. Перник да кажем, айде. Възраждане 3.34%. О май гад! Вау! О май гад! Стабилни. Хасково. Абсолютно на рандом ги цъкам, честно. Ето, 6.81% за кандидата на Възраждане. Да видим и големите градове. Пловдив, 6.72%. Варна, Възраждане, 18.71%. Това е всъщност бастиона на Възраждане. А може би кандидата е бил силен в морската столица. Не съм много наясно. Но истината е, че може би това е единственото изключение от правилото, защото ако искате ще видим какво е положението в Бургас, там Възраждане е с 6%. Напредък има, но няма вдъхновение.
Вдъхновение няма. И така нататък, и така нататък. Ако искате, влезте в сайта на ЦИК, можете да разгледате специално резултатите на всички политически партии, но предполагам, имате и малко по-важни неща в този живот и затова просто бихте гледали така канала Чефо, за да мога аз да ви информирам. В този ред на мисли, това, което достига до вас, е продукт на моите усилия и самостоятелното ми записване в едно мазе в Студентски град. Така че, ако искате да продължа да си плащам найема и да оцелея, може да цъкнете нещо по Revolut, PayPal, YouTube Thanks бутон и така нататък. Има ги всичките долу в линка на клипа. Благодаря. Пичове, сега е моментът да ви представя Клуб Лъв. Това е моята идея за общност от будни, млади и адекватни хора, които да се съберем и да нищим развитието на страната ни, включително и да се дърпаме нагоре. Това е моята концепция за нещата и желая наистина да сме като един юмрук, да сме един отбор и да вървим заедно нагоре, защото вярвам, че има наистина будни хора, които могат да направят качествена промяна в средата около нас. Нашата комуникация се случва в затворената група в Discord Клуб Лъв, в която можете да влезете посредством абонамент в Patreon, което ще бъде и своеобразен членски внос за нея и чрез него вие ще получите много неща, освен ексклузивно съдържание. Най-после аз имам възможност да давам допълнително съдържание за хората, които ме подкрепят. Отделно имам тежкото намерение да си правим и офлайн срещи, да излизаме заедно. Тепърва ще каня лектори и хора, които могат наистина да са ви от полза. И тук е моментът, съответно, разбира се, и да поздравя Владо Минчев, който е нашия цар лъв. Това е специален тиер в Patreon, ниво на подкрепа. Ако искаш случайно пък и ти да си чуеш името в клип, то голямата работа, защото, ама пък не е малка. Можеш да ме подкрепиш в Patreon и да станеш цар лъв. Този път ексклюзивното съдържание за Клуб Лъв ще бъде моя реакция на някой от най-съществените събития покрай аферата Костин Брод преди 10 години. Нещо, което изключително много ми напомня на тази афера с Скот Гейт, която се случи преди броени дни. Мале, това е скандално. Аз съм ужасно впечатлен. Аз не съм спал цяла нощ. Завалията. Не искаме Бареко в Костин Брод и България, млади хора. Аз такъв сир наскоро не съм виждал. Знаете ли какво ми прави впечатление и супер искрено ви го споделям? Аз ще тръгна от България, няма проблем. Има проблем, защото 10 години по-късно си тук. И така, приятели, можем да обобщим, че Възраждане няма прогрес на тези избори, даже напротив, има регрес. За мен това е максимума, може би евентуално да се събере още процент 2 и така нататък, няма да растат, поне според мен. Боли, не боли, това е истината. Няма как да не изкоментираме и отпадането на машините 2 дни преди същинските избори, което много така лекичко напомни на случая от Костин Брод преди около 10 години. Тогава всъщност е било в събота, тази година е в петък, но общо взето идеята е изборът и изборите да се дискредитират, да има отлив от хора, които да искат да отидат да гласуват и съответно всичко да се насочи така като негативна енергия към една политическа партия. Това ни е ясно на всички. Няколко важни уточнения да направим. Какво става след изборите? Божидар Божанов. Около 20% от бюлетините са невалидни заради отмяната на машините. Хора, 20% са невалидни. Вие осъзнавате ли това какъв процент е? Смисъл, това е всеки пети глас е невалиден. Аз дори не знам дали моя глас е валиден в момента, защото нищо чудно, някой пък нещо там на броенето да му е метнал една чертичка и си е казал, той е гласувал за тия, махай го. И още едно допълнение подкрепящо тази теза, 660 000 на миналите избори пък са невалидните бюлетини. Имам чувството, че ако продължаваме със същите темпове, ще чукнем милион. И те общо, ако гласуват, те и 2 милиона не гласуват, ама така половината, милион невалидни, примерно 500 хиляди валидни. Така ще си вървим. Колко за колко? Хубавото е, че има специален сайт за видеоизлъчване от СИК за хората, които нали, нямат абсолютно никаква друга работа и искат да гледат как се броят бюлетини или как просто тече изборния ден. И какво този сайт установи чрез своето видеоизлъчване в село Малорад. Това е пак община Борован, това е пак дивия български северозапад. Това село очевидно няма никакви радости в него, щом достигат до такива действия, каквито ще видите след малко. Моника Йорданова се казва председателя на секцията, между другото, тя е от квотата на ППДБ.
Това не знам какво ни топли или какво ни променя съдбите, но нека да видим какво прави тя. Може би сте видели видеото, ако не сте, гледайте. Така, тук тази госпойца така върти очи като сурикат, очевидно подпитва какво трябва да напише в изборната хартия. Оп! Какво стана? Тук отбеляза нещо. Държа да отбележа, защото проучих ситуацията. Тук става дума за отбелязване на преференции, а не създаването на невалидни бюлетини. Тук имаме един хубав поглед, все едно е детенце, което яде с пръст от някаква торта и никой не го гледа. И тук отново отбелязваме преференция за наш човек. Тук не. Тук да. Видяхте колко сладко реагира тази жена в момента, в който й казаха спри, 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 спри и тя спря. Дали има отношение към партийното формирование, което стои зад нея или по-скоро нейната квота, защото разбрахме, че това е от квотата на ППДБ, аз мога само да гадая. Ако наистина тази жена е супер партийно вързана с тия хора, това е изключително голямо петно за партията, защото това е дъно. Страхотен пример за това как се правят избори в България и определено машините са виновни. Нали знаете? Всичко се таеше в машините. Не в хартиената бюлетина. Тук измами не стават. Не случайно много хора припомниха един цитат от Бай Ганьо прави избори от 1895 година. Ако се види, че Цанковата кандидатура преодолее някои наши приятели от Слатина или самото бюро, може чрез угасване свещите или взимане списъците да направи изборът да не се състои. В случай на несполука, считам вас за отговорен. Какво излиза? Че преди 130 години така с вземане на списъците или угасване на свещите, каквото и да значи това, дали е метафора или не, не знам, е можело да се направи някакъв избор да не се състои и съответно 130 години по-късно това се случва чрез не спиране на свещите, а спиране на видеокамерата. Има няколко варианта това да се случи, посредством спиране на интернет връзката, завъртане на камерата нагоре да ти снима тавана и така нататък. Въпросът е, че практиката е изключително порочна. Това е причината, поради която почти 70% от българите не изразиха правото си на глас, защото те наистина не вярват в изборния процес. И аз ги разбирам. Аз също започвам да не вярвам, когато гледам такива видеа, но въпреки това гласувам. И както написах и в Фейсбук, и в Инстаграм, и така нататък, аз до сетния си дъх ще гласувам, защото за мен това е единственият начин да се промени нещо. Друг начин не е измислен. Другия начин е да отидеш в диктатура, като в Русия или в Северна Корея, и просто да си прилежаш такъв крепостник към управлението и съответно да нямаш избор. Ние, колкото и извратено да звучи, все още имаме избор. Две думи за предстоящите балотажи. Няма как да не припомня няколко неща за тази свидна, хубава българска дама, госпожа Ваня Григорова, независимо от нейния безспорен талант за говорене, за представяне на проблеми, включително ораторство, женската и така емоционална природа и така нататък. Всичко това за мен не тежи на везната, когато видим предишни нейни изяви по интервюта, тези, които е защитавал и така нататък. Първо да започнем с един скриншот, който показва каква е съпоставката между Ваня Григорова и, да кажем, Мая Манолова, защото много често описва Ваня Григорова като Мая Манолова на стероиди. Мая Манолова 4 години по-рано, когато стигна до балотаж с Йорданка Фандъкова, имаше 123 000 гласа, а Ваня Григорова, забележете, има 80 000. Това е около 30%, както го изчислявам, по-малко. Тоест, тук въобще не говорим за някакво такова страшилище. Не е важно това, колкото нейните, както казах, съждения в отминалите седмици, месеци, какви неща ми направиха на мен най-силно впечатление. На първо място, разбира се, слагам гостуването и в телевизията Поглед.инфо, която е безспорно една от най-големите дезинформиращи точки в интернет пространството в България. Поглед.инфо, тук се изрежат абсолютно всички чебурашки на земята и така нататък. Какво казва Ваня Григорова там преди няколко месеца? Тези
които са приели това за мисия в своя живот, да премахнат паметника на Съветската армия, са основно тези, които настояват да се втурнем през глава и да се, така, да се въвлечем във войната в Украина. Долна инсинуация, госпожо. Няма абсолютно никаква връзка между едното и друго. Първо, няма как да се въвлечем във война, когато махнем паметник. Говорейки за паметника по принцип, трябва да е ясно на софианци, на гости на града и на всички българи генерално, че този паметник е 4 или 5 пъти по-висок от паметника на Апостола на Свободата в София. Като ги сложите един до друг, паметника на Левски може би е толкова, ей така, ей тук някъде е паметника на Съветската армия. Тук говорим за една изключително тъжна символика, защото чужда армия да бъде величана 5 пъти повече от нашия най-свиден символ на цялата ни българска история, нация и така нататък, аз настръхвам, ако се замисля наистина за какво чуждопоклонничество говорим. Отделно, както казах, Поглед.инфо е страхотно популярна медия със своята дезинформация и фалшиви новини. И самия факт, че човек отива там, аз мисля, че достатъчно много дискредитира госта по тези предавания. Да обърнем все пак поглед и на коалицията зад Ваня Григорова и хората, които са я подкрепили, издигнали и така нататък. Едно меме много добре описва ситуацията. Това са ни много приятни момчета и дами, нали? Те всичките обслужват само единствено българските интереси, бъдете спокойни. И да видим малко по-подробно, реално погледнато, кои са партиите зад Ваня Григорова. Даже ако искате, аз няма да ви ги казвам по име, защото те имат свой еквивалент в геополитическото пространство и това е Русия. Така, не, чакайте, Кремъл. БСП, Кремъл. ПК Екогласност, това е някакво производно или дериват на БСП, Кремъл. ПК Тракия, Кремъл. Изправи се България с Маяма, която бранише моча, Кремъл. Крим руски ли, продължаваме по другите теми? Не знам, Крим руски ли не, или руски, това, което виждаме, е една война, която продължава вече две Путин години. Путин агресор ли или не, и да продължим нататък? Може ли да не отговарям за Путин? Движение 21, Татяна Дончева на мен ми е симпатична, не мога да кажа защо, но самия факт, че подкрепя Ваня Григорова, може би е поне 30% Кремъл, може и 32%. АБВ Кремъл, Атака Волен Сидеров Кремъл, русофили за възраждане на отечеството. Ей, тия, брато, не са Кремъл, тия са направо Кремълосепшън. Това е като малък Кремъл в големия Кремъл. Тия са най-големите агенти като цяло. Въобще не знам защо още не са екстрадирани. Да пия влогър. Украинското знаме няма това да стои е на Столична община, ако това е основен да въпрос. Не. Комунистическа партия на България, неутрална България, не е Гана, като гледам. Българска комунистическа партия, това е Нидерландия или Великобритания. Не, Кремъл. Партия на българските комунисти, Кремъл. Нова сила, неутрална България, Кремъл. А, не има още, брат. Зелена партия, може би това е някакъв зелен Кремъл. Българската левица, мирише ми на Чебурашки. Обединена социал-демокрация, алтернатива на гражданите, Кремъл. Да, Кремълчи. Движение за социален хуманизъм. Тук вече няма да ги заклеймява всичките наистина, защото ще прозвуча като тотален жълтопаветник. Да кажем, че движение за социален хуманизъм са примерно за Европейски съюз, НАТО и БРИКС едновременно. Те са за всичко. Това е коалицията зад Ваня Григорова, приятели. Ако трябва да съм абсолютно честен с вас, не само, че ще е тъжно да имаме подобен кмет, за мен дори това би било опасно. Аз издирих още едно нейно участие в V-Box, защото нейните изцепки просто не спираха. Това нейно участие и една конкретна нейна мимика, мисля, че описва достатъчно като личност. Рисково за България решение никакви отношения с Газпром. Защо? Защото цел... Значи, ако цената не забравяйте контекста. Води се война срещу европейската цивилизация в момента. Кое не е така? Аз да попитам в моята рубрика тук е така, кое не е така. Толкова ясно ти става, що за човек е с ехидно размиване и то си е направо и вулгарно, ако трябва да съм честен. Има няколко скриншота от това интервю, които са емблематични. 1, 2, 3. Това нещо, хора, изглежда все едно наистина си е досал някакъв
интернет трол и си го оцелил по най-болните места, защото в цялото интервю Ваня Григорова изглежда точно така. Това става, когато е досъж кремълски трол. И това, не, Германия, ако обичате, не ме не прекъсвайте. Не се стряска от тази война, срещу Европа не може. Извинявайте, срещу немската цивилизация. А момента, ние трябва да сме склонни да останем без газ, без отопление, без толкова срещу европейски... Чухте ли абсолютно всички руски опорки от преди година и нещо в ефира? И от устата на Ваня Григорова. Без руски газ, без отопление. Кой е останал без ток? Кой е останал без газ? И кой е останал без отопление след войната в Украина? Сега ще ви кажа. Никой. И не само това. България успя да се диверсифицира и вече да не е толкова зависима от руски газ посредством интерконектора с Гърция, както знаете, така и идващата газ от Азербайджан. Това е ключът към държавна стабилност. Да не сме зависими от когото и да е по всички категории. Дори ябълки да така внасяме от, само от Европейския съюз, давам ви за пример именно него, ние пак сме зависими. Това не е добре. И когато става дума за ябълки, може да си ги внасяме и от нещо, което не е в Европейския съюз. Турция или Русия. Руските ябълки ще са с новичок, сигурно. Любим мой цитат на Ваня Григорова. София трябва да е гостоприемна за софианци, а не за чужденци, идващи за уикенда да изпият по бира. Ха. Толкова ли е трудно да се досетите, че тези чужденци, които вие очевидно презирате, за да говорите така за тях, идват и остават своите пари на ресторантьорите по Витушка, пък после немеца или холандеца ще отиде на дискотека в Студентски град, пък ще напълни купчинката там с бакшиши на бармана, нали, в 33 или нещо такова. Но това са реални неща и не мога да разбера как може да се правят такива твърдения, които, ма те наистина са хвърлени е така на рандом. Както обичам да казвам, някакъв рандом word generator, дай да ги съберем и каквото излезе, нали? Даже според мен, госпожо Григорова, не трябва въобще да сме гостоприемни, трябва да спрем и абсолютно всички чартерни полети и тия въобще не знам какво са тръгнали тук да ми се разхождат за по два дни. Друг цитат на Ваня Григорова, който също ми направи много силно впечатление. 5% от хората, които са гласували за мен, са хора от БСП, кръга на БСП. Всичко останало е така шарено ветрило, което е хора, които са припознали така, в идеите, които аз предлагам и за които настоявам, са избрали тях. Не досегашното статукво. Не така, властта на парите и властта на пазара. Казали са, хайде стига толкова на Светата Троица, печалба, пари, пазар. Хайде стига толкова на Светата Троица, печалба, пари, пазар. Без да съм икономически експерт, само да споделя, че има едно изречение, което може да ви преобърне представите за икономика, но това е истината. Богатството е движение на пари. Ако искате, си го запишете. Богатството е движение на пари. Това е елементарната икономическа логика. Колкото повече ние търгуваме един с друг, толкова повече се вдига потреблението. Особено ако, нали, всичко това не е в сивата икономика, това са и повече данъци за самата държава, съответно държавата забогатява и хората сами по себе си забогатяват, защото няма по-лошо от това хората се стискат за икономиката. Те се стискат по време на инфлация и това са вече едни малко по-други теми, в които навлизаме. Наблюдаваме според мен тук един яростен популизъм, който иска така да докосне емоциите на едни по-финансово затруднени прослойки. А горчивата истина е, че много финансово затруднени прослойки са и финансово неграмотни прослойки. Затова подобни популистически и популистки по-скоро твърдения минават метър и минават номера. И затова въобще тази дама стигна толкова надалеч за своята кампания. Това е мое мнение. Често говорим за корупция. Корупцията в голяма част от случаите не е нищо по-различно от капитализъм. Но ние подменяме терминологията... Социализма не е имало корупция, така ли? Моля? Социализма не е имало корупция ли? Това не е... В социализма да има корупция. А не. Какво е корупция? Тихо бе, брат. Наистина това го каза. Корупцията е капитализъм. Не знам дали знаете за теорията за хоризонталата и вертикалата на обществото. Държавите, които се управляват от авторитарни и тоталитарни режими, съответно има по-голяма изразена вертикала на властта, те са много по-склонни към корупция, защото там виждаме как
никой не ги дебне. И съответно, когато никой не те дебне и няма никаква отчетност, какво става, има много повече корупция. Така работи света. Не може капитализмът сам по себе си да е корупция, защото комунизмът е много по-корумпиран от капитализмът генерално. Те хората са корумпирани, но едната система предразполага корупцията в хората много повече. И това, че ние не знаем за това, е заради цензурата в затворените общества и обществата, които изповядват авторитарни ценности, волю или неволю. Още една любима моя реплика. Често си говорим за това, че въздухът в София е изключително мръсен. Но много рядко си говорим за демонтаж на сградите, които блокират въздушните коридори към София. Демонтаж на сградите. Значи да отидем с по един чук, ако искаш там. И Капитал, Форд, Вертиго, Милениум. Всичките сгради, Дарма, Дан, Сол да ги направим. Въздухът да се пречисти. Много добра логика. Браво. Според мен това е пореден популизъм или просто дамата не го е домислила в момента, в който го изрича. Но ако не го е домислила, тя ще да се извини, защото това е такава откровена простотия, която съм чувал, че няма накъде. Сега вече това е друга тема, че много от тези сгради, нали, са строени с някакви съмнителни разрешителни, но това е корено различен казус. Ваня Григорова не ни насочва към този казус, насочва ни по-скоро към лек, така едва усещаш се от нейна страна, дебилизъм. София, ако имате пример за добре управляван град, какъв бихте дали? На кой град искате да заприлича? Задавали сме този въпрос и на другите. Троян. Относно балотажа, на който Ваня Григорова отиде, има и много добър лав от господин Антон Хекимян. Ние в София сме на балотаж за районни кметове. Максимално ще работим активно. И както Хекимян каза, по-добре държавна собственост от държавна сигурност. По-добре държавна собственост от държавна сигурност. По принцип е добър лав, няма какво да се лъжим. Харесва ми как звучи. Кечи е. Само искам да припомня още нещо с участието на господин Хекимян. Негово култово интервю с Бареков преди около 10 години. Припомням ви го, защото наистина това, което изрича Бареков, е толкова пророческо, че аз мога и да настръхна. Слушайте внимателно. Това, което искам да ти кажа и на тебе, защото ти се водиш тук някакъв наследник. Мой, викаха ти малкия Бареков на времето. А доста не, отдавна не ми казва. Така името, ме знаят като Хекимян просто. Се... Обаче той не отрече, то това е забавното. Казаха ти малкия Бареков и той... доста отдавна така не ми казват вече. Значи в началото, може би в редакцията на BTV, директно той се е влизал, нали? Те му казват, о, Барек, как е? Това е... не е нещо, което да си сложиш в CV-то по принцип. Не де участвай в схеми, бъди истински, бъди реален. Точка по въпроса. Направо го за кова. Стана тя каквато стана. Благодарим ви, господин Бареков, за това истинско злато и за това качествено видеосъдържание. Две думи да дам и за балотажа във Варна. Ако влезем в сайта на ЦИК и видим резултатите в класирането от първия тур на местните избори, ще забележим, че разликата между господин Иван Портних и господин Благомир Коцев, това са съответно кандидатите на ГЕРБ и на ППДБ, е едва в порядъка на около 5000 гласа. В смисъл, това е толкова малка цифра за една 350 000 Варна. Наистина всичко се държи в ръцете на негласуващите. И аз искам да споделя своето мнение за развитието на този град. Първо, като варненец, честно ви казвам, не като някакъв човек, който симпатизира на някаква партия, мен ми е гадно и напълно осъзнавам, че е така, че Варна е много зад Бургас. Истинските варненци ще ме разберат, нали, каква болка изпитвам за това, което казвам. Бургас е много по-напред от Варна като инфраструктура, като подреденост, ако щеш като сметосъбиране. Направило се е немалко за града, за нашия град, за Варна, през последните години, но това е твърде недостатъчно, като гледам развитието на Бургас. Управлението на Бургас е в лицето на човек от ГЕРБ. Очевидно човекът е кадърен, господин Димитър Николов. Очевидно си върши работата добре. И очевидно тук въобще не е партиен въпрос за управлението на Варна. Още по-малко това, което написах и във Фейсбук. Така или иначе Варна ще се управлява от
мнозинството на ППДБ и ГЕРБ в общинския парламент. Общо взето, то е ясно. Този град ще се управлява от тези две партии и от още една абревиатура, която мисля, че всички се досещаме коя е. Искам да припомня нещата, които много ме погносиха от управлението на настоящия господин кмет на Варна. Едно от тях е строежа на булевард Левски. Това е един от най-големите инфраструктурни, да го кажа на другата камера, проекти в България. Наистина това отпуши трафика в морската ни столица, но това беше както труден проект, така и включваше в себе си 4 или 5 кръгови кръстовища, които не се получиха точно като по проект. А, защо ме връчат? Ако това е бил проекта и проекта, брато. Нека да видим репортаж отново преди няколко години. Дъждът вчера буквално превърна в водопад този участък от новоизградения булевард Васил Левски тук във Варна. Според разказите на шофьорите, водата от дъжда се стичала от кръговото зад мен, буквално като водна решетка върху автомобилите, които са минавали отдолу. Водна решетка го определи репортера. Аз мога да го определя и като някакво цунами, което идва върху колите, нали, върху долното ниво на булеварда. Това е трагедия. Не знам дали този проблем е отстранен, но ми е останал в съзнанието. В момента може и да е по-добре положението, но има логична причина защо това се случва. И може би това е отчасти заради формата. Забележете формата на кръговите. Всички знаете как изглеждат по принцип кръговите. Те са и така. Или едно кръгче. Във Варна обаче изглеждат така. What? What the fuck? Значи, ако кръговото е така, във Варна сме и така. Малко на една страна. Орбита на Сатурн. Даже ако имаш вода в ушите, ще ти излезе от едното ухо и ще влезе повече в другото. Господин Портник, не мога да ви прося това нещо. Наистина, аз като вляза в едно такова кръгово, човек, аз наистина съм като в някаква гондола. Първо, нямаш никаква видимост. Не знаеш откъде кой ще се включи. Дали пък той не е решил да не тръгне пък в другата посока, пък може да тръгне и назад човека, защото пък той има денивелация, пък ако е спрял, нали, има трафик. Може да стане всичко. Това е изключително, меко казано, нездравословно за шофьорите във Варна, ама не и се, както се казва. Ето ви още една снимка, това пък е другото кръгово и то е лекичко, то не е, то, ако трябва да сме честни, то не е и кръг, то е една елипса, брат. То е едно е такова. Господин Портних, не мога да ви простя още един гаф в града, който беше през 2019 година, когато общината няколко месеца криеше, че се е спукала тръба в Варненския залив с всичките отходни води на града. Тоест, разбирай, лайната на варненци. И тази снимка казва всичко. Предполагам, вече се досещате коя част е с пуканата тръба и коя не е. Това си беше екологична катастрофа. Това е едно от най-гнусните неща, които мога да видя в живота си с моя град. Слава богу, всичко беше само на ниво море, защото ако се беше спукал в града и колите плуваха в говна и хората, нали, трябваше да си проправят път между реки от фекалии, нещата вече щяха да излязат извън контрол. И третото нещо, което определено не харесвам в настоящия кмет на Варна, е неговата, бих казал, безличност, сивота, чиновническо поведение. Все си мисля, че един кмет трябва да бъде, ама наистина, близо до хората. Ама не само близо до хората, по тия видеа, дето всички, нали, си ги снимат по време на кампания, как се здрависват и се усмихват на някакви бабички, и бабичките такива пляскат с ръце и се кефят, нали, че някой дошъл при тях. Не, става дума за работа, която може да се усети, то е енергия в погледа, в начина на говорене, в начина на комуникация, ако щеш и електронна и жива такава. Аз не се припознавам с този кмет и много бих искал наистина да има някаква промяна за града ми от това. А то, че съвета, общинския съвет е съставен предимно от ГЕРБ и ППДБ и те и двете партии ще управляват града, то е ясно. Тук говорим само за функцията на кмета. Така че това са алтернативите в София и във Варна, градовете, с които съм най-свързан аз самия, и си мисля, че предпочитам другите алтернативи. Така, ако мога да ги разделя. Това беше всичко от мен, приятели, с поредицата Тук е така, която се завърна, както виждате, с подобрения по студиото, с отсъствието на сценарии и с много повече лапсуси и необмислени глупости от моя страна. Обаче, все пак, ако искате да продължа този труд и да ми дадете така едно рамо в развитието, може да се абонирате за канала и да цъкнете една камбанка, за да може да ви излизам винаги на фида и да мога да избутам някакви други по
не толкова състоятелни канали от центъра на вашето внимание. Вече разбрахте и какво значи Клуб Лъв. Ще ви очаквам с удоволствие там. Много стискам палци да се съберем наистина будни, адекватни и небезразлични хора към случващото се у нас и по света, но не само да се занимаваме с политика, а да се дърпаме заедно нагоре. Това е моята общност. Ела в нея. Всичко става с абонамент в Patreon. И ще получиш даже Discord група, в която ще си говорим и ще правя живи офлайн и онлайн и всякакви такива срещи. Даже мисля да катерим заедно и да ходим на бар. И някакви други такива амбициозни планове. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Бъдете будни, смисъл има. Чао!